Да. Здравейте, хора! Просто си слагаш ръкавиците на героя, Чадър. Това не е хак. Не, и така могат да задържат. Виждал съм. Не е хак. А. Искаш ли после да видим на моите ръкавици дали ще ми бъдат така? Искаш ли? О, защо съм пуснал публик? Окей. Чадъре, имаш ли автор? Ти имаш ли автор тест? Аз имам 8 автор теста. Да. Аз изобщо не си използвам автор теста. Кажете ми, как може да получите 4 пъти Secret Chopper и нито един и вместо Perkaholic, кажете ми. Знаете ли? Той трябва да е в Classic Gumballito. Трябва да отворим тази врата. Каква? Естествено, много е лесно. Ти знаеш ли? Готово. Отварям вратата. Аз не съм гледал фичър. Събирам за другите врата. Окей, давай. А защо ги шутваш? Найф. Найф! Найф! Взели парите от Quick Revive-а? Аз ги взех. Калашника е почти. Та, ей там. Това е VMP-то, аз още няма си го купам. Да.
Кога те пака панчната му обаче? Да. Да. Аз не знам как се прави. Power a turn on. Good things will happen. Trust me, I'm a doctor. Ей, трябва да отворим тази врата. Защо аз се събирам? Чавдаре. Защо аз трябва да събирам? Какво пише на него? Шавдаре, аз станах с два патрона на MR6-а. Моя, опа, Максамо! Инстапил. Мес. Да. Как така време? Не те схващам, не те разбирам. Не. Ама, когато линкваш телепортовете има време. Нали трябва да линкнеш телепортовете с мейнфрейма? Има време и ако свърши, трябва да се връщаш. Този телепорт сме го направили. Аз още нямам пари. Не го убивай! Чавдаре, защо? Защо го найфаше? Ама на мен ми трябва пари, бе! Аз съм много добър... Намерих джъгърнак! Намери джагърнак. Scare attacks the doctor.
Savdare, ti imaš kalašin, kako umre mi kaže. A već imam za kalašnikama. Ših hvala granat, kada se pomoći. O ne, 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 jebe. Bjagaj! A ne, ja sam mrtav, ja sam mrtav. Ili pak ne sam. Čavdare, tuka ima 100.000 zombita! Ne, te ja si kupa Vesper za te revivnosa! Emi ne uspjah! Ганто е, че с дет машина не мога да инваш, нали? Ти си на пети рунд, ама на мен ми се слуша на много по-голям. Нямаме право за мистери бокс, нали знаеш? Логан сам не чалънж. А сега събирам за другата врата. Ти ги найфай. Ако трябва ще използваш гранатките, нали? Фрик. Упс. Пазата. Ти още нямаш достатъчно пари. Чавдаре, защо си помогна, бе? Скочи! Може да си купиш калачник. Купувай си калашник бързо! Купи ли си, да? Yes! Вече сме добре. Айде! Не
не видях, че има зад мен. Окей. Okay. На коя карта? Ти се бира за първата врата, а за втора. Давай. Чавдаре! И двамата се стъкнахме. Беше за ма... Ако да умрам. Ти отваряш третата врата. MR6. Once again, it seems our fates lay in the hands of a madman. Казах ти го. Аз имам много як тригър фингър. Казах ти. Turn on the power. Давай. Thank you.
Boom, 360. Какво правиш, Чочо? Ей, така правеше. Аха. Не знаеш ли? Чао, даре! Нали ние сме на земята? Нали ние живеем в земята? В реалния живот. Знаеш ли, земята преди е била астероид? И тя, когато се сблъсква със слънцето, една част се излита от нея, чупи се от астероида, който е Земята, и става Луната. Луната е Земята, да кажем, честно. Да, това не го ли знаеш? Never crouching zombies! Never crouching zombies! На мен тригър фингъра ми е уникален, нали? Yes! За пълка холик особен. Нали? А, нали знаеш ли в този чалънч имаме право на паркове? На паркове. Шавдале, помниш ли на Шавдал Софиева в миналия бродкаст, където скочих? Над зомбитата. Това, за да те спаса и те спасих, това беше уникално, нали? Това беше игра ти клъча. Аз сега събирам за колесо. Какъв дроп има? Сериозно, вземи го. Аз имам за калашник. Да си купа ли? И после какво оръжие да си купа? И аз, ама на веспера много бързо му сръжа с патроните, нали знаеш? Да, така се. Аз помниш, когато, където трепах с веспра и за малко те спаса. Ама не можах, имаше 100 000 зомбита. Ако отвориш мистери бокс, неделя. Не, също днеска.
Не, също не. Не, днеска е понеделник. Днеска е понеделник. Те от днеска почнаха да боли преди динамита. От... Тоест от вчера де, от вчера де, от вчера. От вчера. Не, не, идват, не са само два дни. Не знам, а съм много според мен. Да, отварям за... за пака панч. Не, аз... аз имам само 970, аз створих друга врата, точ. Да, идвам само първо, трябва да събера пари. И тази врата е 1250. Еми, ти имаш калашник. Защо винаги аз сега събирам? Окей. Нук. Да, знам. От удобно. Ако си пак почнеш кънато и получиш бласт върна, си непобедим. Аз знаеш ли как... на мен знаеш какви ще са ми оръжията? Пак пъншнато къна и пак пъншнато кърма с дъбълта, естествено. Дъбъл тапа. Дъбъл... кърмато... дъбъл пак пъншнато кърма с дъбъл тапа, уникално. О, два леко дивиня, ма. И... е, та, този... видях мистер бокса и толкова искам да го... само пети рунта, вече имаме пака пънч. Изумен съм. Йес! Тригър фингър! Тригър фингър е тука, чочо! Вими за тригър фингър. Понеже на... аз нямах патрони на... аз и сега си... са си куп... аз да... първо да си пака пънса ли кънато ли... или да си купа кърама? Аз съм луд със тоя пръст, нали? И я искам да видя твоя. Виж моя, гледаш ли? Окей. Okay. Ако... не си дам. Смотани кучета! Чадаре. Добре ли си вече? Аз те бутах. Не, ти имаш перфектен интернет. Аз те бутах, затова ти лагаше. Аз по едно време те бутнах, последния път.
Пип. Има някакъв дроп. Double points! О, не, аз съм мъртъв. Мъртъв съм! Trigger finger! Вече нямам патрони. Фейх. Е, убивай ги! Хедшоти, хедшоти! Ревайв, ревайв! Защо не говориш, Чочо? Аз нямам пари за пак пънч. Още. Аз скоро ще имам облач. Как ти лаги бе, Чавдаре? Чавдаре, аз съм София, аз имам перфектна интернет, а мода от мене. Много ли ти лаги? Ало? Не от мен, на теб интернет ти се намалява постоянно. Не там, затова на мен не ми лагя, а на теб постоянно ти се променя. Чавдаре! Погледни си интернета! Сега вярваш ли ме? Използвам MRC. Аз още имам само един MRC и къна. Не да знаеш, аз само го косам. Не. Още нямам пари. Нали за това искам да ми оставиш малко пари, за да мога. Е много добър, бе. Как ще е тук? Чавдаре! Чавдаре! Кана. Ще им паеш и докато си пака пънчвам кънато. А? Чавдаре! Ще ме пазиш и докато си пака пънчвам кънато! Ревайв. Чавдаре, може ли да ме палиш, докато си пак пънчвам каното? Пака пънч, пака пънч! Ес, пака пънчнах си го на време. Аз се блокирах! Е, аз и сега ще купувам кърна. Окей, аз купих кърна.
Следвай ме. Следвай ме. Къде той? Там ли е джигърнал? А къде е дъбъл тапа? Къде е дъбъл тапа? Това е спиткова. Къде е дъбъл тапа? Къде си тъп дъбъл тап? Къде е този проклет дъбъл тап? Чавдаре, ти знаеш къде е дъбъл тапа? Ще им помогнеш ли да го намерим? Спитко му. Тъпо куче. Намерих ми... Намерил съм всичко, освен дъбълтап. Ой си тъп джагър на хайда. Понеже на мен трябва дъбълтап спешно. Сега им помогни да намерим дъбълтапа. Да мина, чавдаре. Чавдаре, не можех! Стига, какво просто перфектно. Не можех просто. Значи са сори. Затвариш ми се сърдиш са. Чавдаре, трябва ли ти мак само? Заповядай, използвай си кашбака за тебе. Да. Еми... Знам, че нямаш пъркове! Бродкаст. Искаш само малко... На какво да играем? Искаш ли... GTA?